продължава. Данил Полонски опита се да прати топката към Юго Комонов в наказателно поле. Имаше претенции за игра с ръка на Петър Кузев, красноречив. И Петър Кузев дава сигнал играта да бъде подновена късо. Сториха това благоевградчани. Високо изнесен състава на ЦСКА успя да притисне свой опонент. Това може би беше пресата, която футболистите на Ел Майстро показаха, агресията в противниковата половина. И факта, че футболистите в червено не позволиха на техните съперници в синьо да разиграват спокойно топката. Получава топката Върбанов. Един на един играе той срещу Брайан Кордоба. Запази позицията си Брайан Кордоба, не позволи топката да премине зад гърба му. Бенгюзов пресече топката към Скарше, втората е спечелена обаче в червено. Бенгюзов спрян първоначално от Амос Огава, връща назад към Ягодинскис. Силно напред към Иван Тасев, без проблем за Тибовион. Втората топка е взета от Амос Юга. Силно беше изритването към Хайнц и сега Георги Върбано. Брайан Кордоба затваря. Крайният изход е 3 победи, 2 равенства и 4 загуби и 11 взети точки от губеща позиция. Само един отбор има по-добър рекорд в този